There's a book on the chimney, chimney. There's a book on the chimney, da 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 da. There's a book on the chimney, chimney. Pogledni na levo. Pogledni na levo. Да. А вот тебе чакать някой. А те идват. Добре. Значи ние ще чакаме. Стоп. Мама не спира. Дигни крака. Те са ми взяли за всеки път. О, те са много. Давай да се пускаме. Айде, газ! Обаче искаме да се държи за шената го, защото че е бързо. А, така. Е, ще ни скоку пете. И като ти кажа спирачки, ми дава спирачки, чули? Да. Чакай, матко. Идва още едно дете. Айде, ние сме. Тате, хайде. Брачки! Тигай краката, да настигнем другите. Тук някой се късал, тук ще се завиваме. Минахме през двамата състезатели. Изпреварихме двама. Двама настигаме. Не, но те вече са дълго. Дръж се, дай назад гърба. Казах, дръж се гърба назад. А, така. Почти. Ами ако някой ни изпревари, какво? Няма кой да ни изпревари, ние сме номер едно. Номер едно, но май номер три. Катастрофа! Yellow flags, yellow flags, yellow flags! Идват и другите. Не сме сега на секунд. Ай, остане само едно за изпреварване. Той е много добър. Той е сигурно е Хамилтън. Да, да, това е момиче. Дръж се! Дръсте! Много е бърза. Да. Нашия мерцедес не може да стигне. Сега на завоя ще не стигне. Да. Те не завоите не са толкова. Добре. О, добре, го взе завоя, няма да може да стигнем. Дръж се. Сега сме номер едно. Номер едно сме, тате. Да. Минахме се с нея. Дай много добре.
вече май сме се наистина номер едно. Тя чакаше техните за това. Тук вече се засилваме. Тук не може да се вади сега. О, настигат ни. Зови машини спреварят. Дай! Дай тук това момче пак. Не, то е по-лошо на тобойче. Сега се трети. Мама, къде не виждам? Къде напред? Напред. Аз мога да... Далеко назад. Аз да го изпреварам. Далеко назад казах. Погледни се на мен, Атка. Дръж се сега. Дръж се. Пускаме гъста, дигай краката, служи ги на ските пак отгоре, отгоре на ските ви служи вътрешината. Идам за бой, спирачки, го искам спирачки. Не знай ме го за боя. Завариха ни. Не, трети сме. Краката дигни. Сега сме четвърти. Сега сме без медал. Нали так? Без медал сме, вече сме с бронз. Не сме с бронз. Трети сме вече. Трети? Как? Пред нас има четири. Пети! Да. Още четири бъде ще правим. Еми, на завоите са добри. Ние тук се пускаме за трети път. Сега не знаем цялата писта как е. Тук за втори път сме. Долу има катастрофа. Катастрофа, жълти флагове, гоги, спирачките ни трябват. Спирачки. Добре, пошли спирачките. Сега сме втори! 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 Сребърен! Не сме сега сребърен! Не, бронз! Сега сме бронз! Върнахме си бронз! Сега сме със светал! Бронз светал! Сега идват май скопчетата. Yes! Скопчетата. Много ми харесва. Този път беше много хубаво место. О, това гадния завой. Спирачки ми трябва. Добре, иначе ще трябваме да се блъснем, няма как. Аз си сложвах ръката. Добре, да, ти виждаш от другите. Сега момичето е златен. Казах ти, че го знам той. Тук един от... Тук, само ако се държили. Ами засилваме си, ама трябва и за бойки да се имаме. Скокчето. Много добро. Добре, пускам гъста тук вече, тигам краката. Обаче долу май, долу не най-къде са бой.
Čuka! Ето ни топ 4, където сме. Топ 4? Да. Едва сме четиримата най-добри, другите останаха назад. А мама на кое място? На 6. На 6? Май на 10.